Как едно срамежливо момче от малко испанско село стана най-уважаваният футболист на своето поколение. Това е историята на Андрес Иниеста, човекът, който спечели всичко във футбола, освен златната топка. Иниеста напуска дома си едва на 12 години, за да се присъедини към Академията на Барса. Срамежлив и до болка домошар, но с топка, която сякаш беше част от него. Оттам започва и неговият път. 9 титли в Ла Лига, 4 шампионски лиги, 2 европейски първенства и световна титла. Иниеста е единственият футболист в историята, който е избран за играч на матча в финалите на всички тези турнири. Днес Иниеста се подготвя за нова роля – треньорската. Цял живот съм мислил като играч, казва той, но сега искам да се уча отново като треньор. От срамежливо дете до вдъхновение за милиони, Андрес Иниеста ни напомня, че в футбола, както и в живота, по-важно от титлите е да останеш добър човек.